Здравейте, ние сме от българския лего клуб Brick Hunters. Тук сме на изложението Comic-Con, където сме представили няколко авторски модела и оригинални лего сетове. Това, което виждате, е битката за Ход от петия филм на Междузвездни войни. Авторски модел, който е с над 7000 части, повече от 100 мини фигурки и отне над 2 месеца за построяване. Горе може да видите пък модели от Ultimate Collector серията, Millennium Falcon и Imperial Star Destroyer. Също така сме представили и цялата колекция шлемове. На Междузвездни войни, които са изкарали лего. Това са 14 шлема. Имаме, разбира се, R2-D2 и C-3PO, баржата на Jabba the Hutt. Millennium Falcon, като гледам. Millennium Falcon, този е The Dark Falcon, който е от едно от шоутата на Star Wars вселената. И също така са представили и големия кораб Venator, Venator Class Star Destroyer, който също е дома на 501 легион на клонираните войници, водени от Анакин Скайлокър и Асока Тано, които може да видите пред Venator.